Здравейте! Днес искам да ви разкажа за серията Dermacic Anatomy, която е с азиатска центела и добре действа на кожа, която е суха, чувствителна, с розацея и изобщо проблемна кожа. Първото нещо, което е от серията, е тонера, но преди това искам да ви покажа гела за измиване от серията, гела за измиване за лице, който предава много мека текстура на лицето. След като измием лицето с гела за измиване, тогава слагаме тонера. Тонера няма нищо общо с тоник. Тонера е продукт, който слагаме, за да помогнем на кожата да разтворим порите и следващите продукти да могат да... Ще ви покажа като консистенция. То е с 9 вида билки вътре, азиатска центела, абсолютно натурален. Това, което може да направите с него, освен че ще намажете цялото лице, ако имате проблем, акне, пъпки, обрив, зачервяване, на едно тампонче за грим, но напоявате и задържате за известно време върху проблемната област, да може да вникне по-добре. Следващото нещо, което е от серията, това е ампулата, която хидратира, успокоява, увлажнява кожата, предава мекота. Сега ще изкарам една капчица от нея, за да я видите. Цялата серия е много концентрирана, така че ви е достатъчна, една-две капки са ви достатъчни, за да може да намажете цялото лице. И последно от серията е крема за лице, който запечатва кожата. Прави един защитен филм, както има слънцезащита. Ето, много нежна текстура. Така той предпазва кожата ви от вредното влияние на околната среда през деня. Препоръчвам го на всички, които имат някакъв такъв проблем с чувствителна кожа, акне, розацея, сухота, лющене. Много хора казват: не, аз не мога да използвам крем за лице, защото цялата се обривам от козметика. Много трудно ми е било на мои познати, които имат такъв проблем, да ги накарам да си поръчат серията, но след това серията става тяхното любимо средство за грижа за лице. Както на тинейджери, които имат проблем с акнето, така и на хора, които имат нещата, които изборих преди това. Като за акне има добавяне, вечер е хубаво да се ползва една вечерна грижа, но това е отделно видео. За тази серия мога да кажа, че абсолютно всички, които са я поръчали и са имали някакъв проблем, са възхитени. Така че ако вие сте от хората, които имате проблем, закупете серията. Под видеото ще оставя координати как може да стане това. Хубав ден!